Предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е господин Валери Митов. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Добре дошли в нашето студио. Депутат 49-я парламент на Република България, парламентарната група на БСП и депутат от 7-ми многомандатен избирателен район Габрово. Не го казвам случайно, защото ще засегнем в нашия разговор един от проблемите на този регион, който съществува, днес го изчислихме от близо 100 години. Но най-напред да ви помоля да направите една малка преценка за това, което се случва в държавата. Според вас, може ли всичко това, което преживяхме, което прочетохме, видяхме, да бъде предпоставка за едни нормални избори, един спокоен изборен процес? Това, което видяхме, наистина е доста обезпокоително, защото ние виждаме корупция в най-високите етажи на властта. Виждаме корупция в МВР, която притеснява в момента хората и честността на изборите и провеждането им. Това също би затруднило и самия изборен процес, вероятно. Затова ние от БСП ще следим изцяло за прозрачността на изборите. Но трябва да ви кажа, че за последните 9 месеца тази сглобка направи неща, които в никакъв случай не можем да кажем, че са за хората, а са за личните им интереси. Мога да кажа пример и с Конституцията. Аз даже цитирам това, което казах и при вас януари месец, когато бях, че сглобката прави всичко набързо, и той излиза недомислено и накрая незаконно. Да, това е и с Конституцията. Защото виждате една Конституция, при която служебният в момента премиер е лице на ГЕРБ. И буквално изборите излиза, че ще се правят от ГЕРБ. Ами той днес каза, че изборите ще бъдат доста трудни. Да, даже ще има нелицеприятни моменти по време на кампанията. Ами, вероятно ще е така, но... За да се казва от сега, значи има нещо предвид. Очакват нови скандали. Виждате постоянно корупционни скандали, които излизат зад кулисието. Паралелната държава, която ние от БСП говорим много отдавна за нея, виждате я сега на лице. Продължаваме промяната, партия, която дойде да се бори срещу корупцията, а всъщност тя буквално надгради модела на управление на ГЕРБ. С това, което те правят като корупционни сделки, които излизат. И това е абсолютно недопустимо и за самите избори. Затова ще видим всъщност колко ще бъдат прозрачни, честни. Но пак казвам, кабинета Главчев е кабинет на ГЕРБ, то е ярко политическо лице на ГЕРБ, така че ние имаме съмненията и основания. Обаче кабинета новия започна да действа много бързо. Ето, преди малко научавам, че вече е отменена заповедта за уволнение на директора на болница Пирогов. Да, и това за кого е добре? Но ви казвам, че те веднага започнаха, виждате, с смени и така нататък. Действия с смени, а тяхната работа по конституция на служебния кабинет е единствено и само организиране на честни и прозрачни избори. А те започнаха веднага с кадровите промени, това, което казвате и вие. Но аз искам да върна темата към хората. Да, слушам, защото да. Ние от БСП за България имаме три приоритета, които до края на това правителство очакваме поне на този парламент очакваме да се включат. Това са първо великденските добавки за пенсионерите. Е, нали да реши комисията? Очакваме, утре ще влезе в зала на второ четене, като предложението на БСП за България е 100 лева да е до линията на бедността добавката, а 50 лева за всички останали пенсионери. Като това е разумно и добре пресметнато, за да могат всички пенсионери да имат великденска добавка. И това е наша политика. Дълго в годините ние винаги сме предлагали, дори в опозиция, дали в управление, да има великденска добавка, която да е в помощ на хората.
Друго нещо, което много важно и което също сме включили, сме внесли в парламента, това е законопроект за отлагане на либерализацията на пазара с една година на ток. На ток, да. Да. И то за битовите потребители. За битовите потребители, защото от 1 юли тази година, както знаете, битовите потребители ще останат без нощна тарифа. Това мигновено ще увеличи сметките за ток и то с едни около 20%. Това са, нашите експерти са го сметнали. Затова ние искаме да увеличиме срока поне да е след една година, като на този етап очакваме да видим дали ще срещнем подкрепата на другите партии, но това са нещата, които са свързани с хората и виждате, коя е единствената алтернатива на това управление, на сглобката на ГЕРБ. Това е БСП, която предлага само неща, свързани с хората и с техния бит и поминък. Друго нещо, което е много важно. Искаме изслушване на министъра на финансите и министъра на регионалното развитие и благоустройството. Само че кой министър? Настоящия? Служебни. Естествено за служебните, да. Вече настоящи. Защото може би въпроси ще има и към бившия министър. Той нали, е народен представител. Вече да. Вероятно ще отговори в зала. Служебните министри на финансите и на регионалното развитие и благоустройството относно проектите към общините. Това са приложения 3 към държавния бюджет. Те са си изпратили проектите, хората, но... Хората са си изпратили, кметовите са притеснени. Къде са имали парите? Да. А тези проекти са най-близко до хората. Това са проекти за ВК, проекти за спортни зали, проекти за паркове, за градинки, за улици, да. За асфалтиране. Това са най-близко до хората. Това са точно проекти на кметовите. И сега, ако държавата трябва да видим всъщност има ли ги парите, няма ли ги парите, някой да не е излъгал случайно кметовите. И тези въпроси ще очакваме отговорите в парламент. За това ще говорим много дълго време, но какво мислите за всичко това, което се случи с тези снимки, с пачки, кученца? Това е абсурдна ситуация. Трябва да ви кажа, че това, което излезе по медиите, пачките, пуделите с снимки и всякакви други неща, това е висша форма на корупция, което виждаме. Тя трябва да бъде наказана. Затова си има и органи. Очакваме сега да се направи производство, да си има да има наказани, да се разследва случая. Защото това, което виждаме, държа да подчертая, виждаме от медиите, нали, медийни публикации. Трябва сега да видим дали реално как стоят нещата и кой ще бъде наказан, но това, пак казвам, ако се докаже, е абсурдна ситуация за държавата и за МВР като институция, от която хората очакват сигурност да ги закриля, да прави сега честни избори. И преди да продължим с останалите теми от нашия разговор, ще помоля колегите да пуснат нашата анкета, защото днес задаваме въпроса, вие го виждате, бухалка на прокуратурата ли са снимките с пачки? 534 зрители са отговорили. Да, 43, не 47. Раздвоени са малко нашите зрители, не могат да преценят. Но това с времето ще се разбере. Ще се разбере. Очакваме органите да свършат работата. Точно. Много благодаря за отговора на този въпрос, но вие имате една болна тема, която поставяте вече няколко пъти пред вашите колеги, народните представители, ситуацията с продажбата на малолетни на райски газ. Точно така. Това е една тема, която от самото начало на Народното събрание, на 49-то Народно събрание, аз поставих. Държа да подчертая, че БСП твърдо застава срещу разпространението на райския газ, особено на деца под 18 години. Искам да кажа, че 2022 година, когато министър на економиката и индустрията беше госпожа Нинова, с Комисия на защита на потребителя, тогава успяха да спрат за известно време продажбата на райски газ и инициирахме, нашата група на БСП за България инициира законови промени. Тоест, закона е добър, закона обаче не се спазва. Това е проблема вече в изпълнителната власт. Сега, на мои въпроси, аз първо започнах с въпроси, свързани с област Габрово, от която съм и народен представител. Имате ли наблюдения?
колко са проверките и на тези проверки колко актове има написани. И се оказа, че отговора, който ми се даде от тогавашния министър на здравеопазването, беше, че мисля, че бяха около 200 няколко проверки, 0 нарушения. Да. И аз веднага попитах за цялата страна. Тогава също беше за от много хиляди проверки 9-10 акта, нещо от този род. Което само по себе си показва, че проблем има. Да. И веднага тръгнах да търся какво можем и ние да направим реално. Но ние законодателно, пак казвам, закона за здравето го има, закона за храните също го има, е забранено. Ние няма какво повече законодателно да направиме, за да спреме разпространението на този, така да кажа, бич за обществото ни към младежите. Пак искам да кажа, райския газ е изключително опасно нещо, изключително към младите хора. Това е опасно, обаче, доходоносен бизнес за много се доста, хора. Сега ще стигна и до това. И на последния ми въпрос, само това да кажа към министра на здравеопазването за последните проверки през 2023 година, забележете, от 15 000 проверки на рези в цялата страна има 35 нарушения. Това е просто никаква, просто нищо. Буквално нищо. А това, което аз бях прочел за него, коригирайте ме ако греша, че внесените количества са равни да се напълнят 16 милиона балона, нещо такова беше. Точно така. Това съм направил аз като извадка. Да. Понеже пуснах въпроси към Асен Василев, тогавашния министър на финансите, за вноса на райски газ. Вноса на райски газ от трети страни е 129 000 килограма и близо се равнява на около над 400 000 лева. Но това е само от трети страни, където е разделен райския газ. А вноса от Европейския съюз е азотни оксиди, където влиза райския газ и е по-голямата, по-големия процент от вноса. Но реално там 2 милиона е вноса. 2 милиона килограма е вноса, което е изключително голяма цифра. А само от трети страни, което съм сметнал, грубо за излиза, че са около 16 милиона балона, действително е внесено в България. Искам да кажа и статистиката на Евростат. Почти два пъти е увеличен вноса от 22 до 23 година. Това е показателно колко много се продава, колко доходоносен бизнес е, колко действително младежите го използват. Ние го виждаме по паркове, по градинки. Насякъде се поръчва най-вече и онлайн, без по никакъв начин да се гледа дали човека, който го поръчва, има 18 години или няма 18 години. Друго нещо, което аз предложих и на министъра на здравеопазването и на изпълнителната власт, да се приравни към наркотичните вещества. Това също е един добър вариант. Това е практика, която взех от Великобритания, където миналата година е приравнен към клас С наркотик към тяхната система. Значи вие, вашата молба е да бъде приравнен към наркотичните вещества. Към наркотичните вещества, за да може да спре разпространението. В момента е огромно е разпространението. Добре, и вредата е огромна. Така е. Но тъй като и времето е лимитирано, аз как да засегнем още един въпрос, който е много важен за избирателите от вашия регион. Над 100 годишна е историята на строежа на тунела под Шипка. Така е, 127 и да бъдем точни. И сега разбрах, че тези дни вече има разрешение да започне. Или проектиране, или строителство, не можах да разбера, да. Значи, действително, 127 години е борбата на жителите на Габрово и на Казанлък да имат тунел под Шипка. Аз като габровец, това беше и първата ми мисия, като влязох в Народното събрание, именно първият ми въпрос е свързан с тунела под Шипка. И тогава на мой въпрос служебния министър Шишков отговори, че 6 месеца ще се увеличи проектирането. На последващ мой въпрос вече към редовния министър на регионалното развитие и благоустройството ми се отговори, че срока се увеличава още за проектиране. И причините тогава беше заради плана за управление обаче на парк Българка. Обаче обходният път изглежда добре. Обходният път е готов, а тунела е до никъде. Да. За плана за управление на парк Българка и грешки в кадастъра на Габрово и Стара Загора. Като на мой последващ въпрос се оказа, че грешките в кадастъра са вече разрешени, а на 1 април Върховният административен съд отмени плана за управление на парк Българка, което беше и последната пречка пред проектирането и вече започването на строителството. Природозащитниците, сигурно там е имало няколко гнезда на ярабици, на нещо друго.
Ами, вероятно е така, но този план за управление на парк Българка не позволяваше да се строи тунела. Сега той е отменен, това вече няма пречки. Реално ситуацията е, че всъщност няма никакви пречки да почне да свърши проектирането и да започне строително-монтажните работи. Да, защото този обходен път, който е направен, той е от 2016 година направен. Това, което виждаме в момента и зрителите, надявам се, го виждат, изглежда много добре. И това ще бъде подхода към тунела под Шипка. Точно така. Аз трябва да ви кажа, че при толкова въпроси, питания и всякакви варианти за стигане до тунела, да стигне до някакъв развой, да свърши проектирането, да започне строителството, искам да ви кажа, че за мен... Жертва ли е, с две думи, тунела под Шипка на зелените? Да. Жертва е и на зелените, но за мен лично моята логика е, че трябва да има политическа воля да се направи този тунел. Това е най-важното за мен. Да. Правителството, което управлява, да има волята да го направи. Така е, защото ето и картата, която виждаме... Да, той е Европейски транспортен коридор, номер 9 точно. Да. Дано в най-скоро време да започне строежа, но колко време ще отнеме? Вие сте запознат с документацията. Аз съм пуснал съм вече питане към новия служебен министър на регионалното развитие и благоустройство и очаквам сроковете да ми се дадат за проектирането и започване на строителството. И да, тогава ще мога да ви удумя. Има и още няколко тунелчета, които трябва да се направят, доколкото знам там. Или няма, само този, който е на обходния път. Този на обходния, който е, да. Да. И колко време ще отнеме? Защото като знаем една магистрала, колко години я правиха, вашия тунел почти 100 годишна история. Така е. 214 календарни дни беше договора за проектиране, а 1280 календарни дни е строителството и монтаж. Никак. Доста е. Доста е, но се надявам, че... При тази съвременна техника, той мисля, че беше около 3 км или колко трябваше да бъде. Да, точно. Mm-hmm. Ами да се надяваме, че вече няма пречки и може да започне строителството. Аз вярвам лично, че почне ли строителството, тунел ще има. Но да стигнем до там, да почне строителството. Защото няма да се изненадам и сега го казвам така в аванс, да ми се отговори от служебния министър на регионалното развитие и благоустройството, че има още някакъв проблем за проектирането. Ама, и това няма ние имахме разговори с други ваши колеги от Габрово, които бяха ни уверили, че 2023 година започва строежа на тунела под Шипка. Тя мина и замина. Те още от 2017 обещаваха и трябваше да бъде готов, но така или иначе не е готов. Колко време е необходимо, тъй като и времето ни приключва, за да се пробие този тунел? Вие казахте 1000 и няколко дни, но реално може би и повече. Ами, може би повече, но така си мисля, че до 2027 година би трябвало да бъде завършен, пак казвам, с условието, че започне строителството. Приключи проектирането и започне строителството. И моето мнение е, че трябва да има политическа воля за това нещо. И управляващите намирате да са готови да го направят. Намирате ли съмишленици между вашите колеги? Аз смятам, че няма народен представител от 7-многомандатен избирателен район, ние сме 4-ма, който би казал нещо напротив тунела и нещо да е против тунела. Да не стане така, че тунелът е проектиран по този начин, че да не се изпълни този проект, но надявам се, че няма да стане. Имам опасения, затова го казвам, задавам въпрос след въпрос по темата. Както виждате, опитвам по всякакъв начин да стигна до информация и да запозная хората. Той се финансира по тази програма транспортна точно свързаност. Точно така, а за 2024 година са предвидени в държавния бюджет 36 милиона. Много ви благодаря за гостуването. Успяхме да успокоим малко жителите на Габрово и региона, и не само тях, и на Казанлък, и на другата страна на Балкана. Благодаря ви за днешното гостуване, господин Митов. Ще ви поканя да поговорим малко по-подробно. И някой път се надявам, ще ни заведете да се разходим, да снимаме, да видим какво мислят хората около пътя, който трябва да свързва двете Българии, Северна и Южна. Благодаря ви много за гостуването. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. С това завършва днешното издание на предаването. Каним ви да ни гледате отново утре, точно в 16 часа.
Да, България има действително дълга история и тя далеч не почва от този полет, когато честваме сега. Георги Иванов, да. Да, ние сега отбелязваме 45 годишнината от полета на първия български космонавт Георги Иванов. Но изследванията в космоса, на космоса в България са започнали преди десетилетия. Първите изследвания са били естествено астрономическите с телескопи, след това с радиометоди, след това с участие в различни сателити, спътници, и България стана 18-та космическа държава, след като изведе в орбита прибора P1, създаден в нашия институт. Тогава беше лаборатория за космически изследвания, сега институт за космически изследвания. Изслушването на Калин Стоянов? Да. На комисията, която... И който каза, че не е оказвал натиск на Живко Коцев. Радвам се, че ГЕРБ ДПС най-накрая публично така показаха, че всъщност Има такъв народ е техен проект. Изцяло, да. като приеха тяхното решение, едно срамно решение за Народното събрание, името на комисията да има конкретни, записано да. Имената на конкретни лица, водена под флага на чалга музиката в политиката Има такъв народ. Вие знаете, че Има такъв народ е една чалгарска партия. И тази партия използва... Чалката все пак си е музика. Не и когато става въпрос за управление на държавата. Ето това е един път, който нашето отечество го извървяло, и то го е извървяло благодарение на усилията на много хора. Да. Всъщност в Българската академия на науките имаше доста институти създадени, които допринасяха изключително със своите стратегически изследвания. Да. Със своята развойна дейност и по този начин те подпомагаха точно такива едни уникални направления, каквато е и българската космонавтика. Да. След като сме успели да реализираме два космонавта, да. За които колегата, който е бил преди мен, е говорил, това значи, че ние сме били доста напред. И разбира се, още тогава имаше достатъчно данни, които излизаха, че ние участваме не само с хора, които да пилотират космически кораби, ние участвахме и в оборудването на самите космически апарати с дейности, които бяха уникални и създавани само в България. Тоест конкретни модули, устройства изследователски и разни други неща. Да. Откъде излязоха тези снимки? То е ясно, че е от разследването. От източници от разследването, което показва дъното на българската съдебна система. Защо? Защото когато имало основания по дела с обществен интерес да се обяснява на българските граждани нещо, с лицето си прокуратурата е излизала и с разрешение на наблюдаващите прокурори. Сега да пускаш някакви снимки на някакви кученца с часовници, без часовници, това първо няма наказателна правна стойност, не са доказателство. И второ, ясно, че са целът политически ефект. А вече дали е вярно или не е вярно всичко, което се говори, не е толкова важно. За мен мозъка е един от най-сложните органи в човешкото тяло. И това, че вие се занимавате да лекувате органа, който е свързан с почти всички жизнени процеси, е повод да ви благодаря. Благодаря, но все пак трябва да признаем, че поне за мен неврохирургията си е специалност, подобна на другите медицински специалности. Има си някои особености, но не бих я нарекал по-висше от другите медицински специалности, тъй като мозъкът е много-много сложен, но ние го разбираме частично. Тоест, не бих казал, че е напълно опознат и... Това, че лекуваме болести, понякога успяваме да го правим дори без да разбираме напълно функционирането. Все пак голяма част от него, смея да кажа, че разбираме.